Здравейте, казвам се Кирил Кирилов и се занимавам с изследване на района на Белоградчик. Това включва белградчишките скали и прави историческите рисунки от пещерата Магура. Скалите са не само красиви, но крият и множество загадъчни места, като това, пред което се намирам. За мен е интересно да разбера какъв е произхода на местата, какво значение им е отдавано и как вече 9 години се занимавам с проучване на тези въпроси и съм намерил известен брой много интересни места. Скалата на богинята Майка е интересна не само с формата на главата си, която изглежда сякаш изваяна, но и с пълната си прилика с една рисунка от пещерата Магура, която представя богинята Майка в аспекта и на учител. Друго мое любимо място около Белоградчик е скалното светилище на Чачин камък с неговата невероятно красива гледка. В миналото траките са избирали такива извисени скални площадки за свои светилища, от една страна заради големия панорамен обзор, който е позволявал извършването на астрономически наблюдения, от друга страна се е считало, че извисените скални площадки благоприятстват връзката между земята и небето и на такива места по-лесно са се извършвали различни ритуали и свещено действие. Тук са изсечени ритуални кладенци. Виждате цяла система от канали и преливници, като един от ритуалните кладенци е с формата на утроба. Той е достатъчно голям, че да може човек да легне в него в ембрионална поза и символично да се прероди в необходимия момент. Една от най-интересните ми занимания през последните години беше да се опитам да разбера какво означават скалните изображения. Интересна находка от 2011 година е феномена тръбите. В момента отиваме към него по една от най-приятните екопатеки наоколо. Екопатека Планиница. Феномена се намира в ограничена област, отдалечена между километър и половина или 3 км от скалното светилище Чачин камък. Пътеката по легата, много приятно се върви по нея и има места за пикници, това ще ви покажа малко по-късно. Миналото екопътека Планиница е представлявала римски водопровод, от който все още има следи. Тук се намират големи количества керамика. Това са парчета от водопровода. Водата е била доставяна до светилище Чачин камък, а след това оттам до площада на града и по-късно е била откарвана с каруци до крепостта. Причината тази пътека да е толкова по легата е, че тя е започнала съществуването си като водопровод. Тук се намирам пред обект номер 1, особено да го наречем така, защото това беше първата тръба, която намерихме. Тя ясно илюстрира защо наричаме феномена тръбите. Повечето от тях имат формата на кухо тяло, ясно оградено с кафява черупка. Лабораторни изследвания на материала от черупката показаха, че съдържанието на желязо в него достига до 80%, или изглежда сякаш се изправяме пред метални вкаменелости на възраст повече от 230 милиона години, като формата на почти всички от тези вкаменелости изглежда по-скоро изкуствена, отколкото естествена. Можете да видите при тази конкретна тръба, че черупката има
ясни очертания и около нея се наблюдава плавно разсейване на вече раздясало желязо в скалата. Или това добре отговаря на модела, при който в скалата е вкаменела метална тръба и вследствие на милионите години престой в камъка е започнала дифузия между ясно оформената тръба и околния скален материал. По-голямата част от така наречените тръби се намират в скални блокове около пътеката. Те са достъпни най-вече чрез разходка наоколо, която обаче е затруднена заради терена. Въпреки всичко, ние можем да видим над 50 образеца в непосредствена близост до пътеката. Например, ето тук се намира един образец. Тук пък можете да видите други особености на така наречените тръби. Ето един екземпляр. Вижте, тръбите са кухи, прави и дълги. Тяхната дължина превишава десетократно и повече диаметъра им. Друга особеност на тръбите. Ето тук един хубав екземпляр. Друга особеност на тези метални вкаменелости е, че една голяма част от тях приличат на метални листове, които са раздясали вследствие на многото изтекло време. Ръбовете на тези метални листове са толкова остри, че човек може да се пореже на тях. С 20 минути разходка в пътеката достигаме до едно от местата за пикник. Тук пък на още 50 метра в пътеката виждаме отпечатъка от дълъг прав предмет върху голям скален блок. Ето правите линии, които показват къде е бил залепен предмета. В околните скални блокове съществуват още такива следи, като тази, която виждаме. Тук, малко по-нагоре, се виждат останки от полуразрушени тръби. Вижда се много добре, че те са прави, с постоянна дебелина. Ето друга. Тук пък се вижда една сплескана тръба, която отива навътре в скалата. Малко по-надолу върху същия скален блок виждаме една метална пластина, много добре очертана и оформена. Като цяло върху този голям скален блок се намира и едно масивно метално парче. Искам да покажа негова особеност, която шокира. Вижте добре, става въпрос за два геобразни профила, един до друг. Кажете ни как това може да е плод на естествен процес. Разбирам стремежа на геолозите да се опитват да обяснят феномена тръбите с естествени процеси, но кажете ми как могат да се оформят прави тръби с постоянен диаметър, метални пластини с различна форма и размери и дори два геобразни профила долепени един до друг. Накратко, това е за феномена тръбите, повече информация мога да ви дам на място.
Добре дошли в този макет на праисторическо жилище, построен до пещерата Лепеница. Макетът се казва Дом на ръба на природата и има за Добре дошли в реконструкцията на праисторическо жилище до пещерата Лепеница. Тази реконструкция се нарича Дом на ръба на природата и беше построена от археологическо дружество Певорчик през 2015 година. Построихме тази къща с учебна и демонстративна цел, изцяло от естествени материали, само с дървени сглобки, без използването на пирони, като целим да покажем строителни технологии от праисторията, както и начина на живот тогава. Можете да видите как е строена къщата. Използвани са различни дървени сглобки. Стената е с направен плет, нарочно оставихме една част неизмазана, за да се види конструкцията. Колоните се държат от паянти, върху плета е измазана глина. Покривът е върху дървени гради, вързани с въжета. Долният пласт на покрива е направен от шума. А горният водоотвеждащ пласт е направен от тръстика. Строителството на къщата от нея се месеца. Вече сме на скалната площадка над пещера Лепеница, където се намират останките от древно светилище и астрономическо пособие. Отново се повтаря вече известния модел от Чачин камък с извисена скална площадка, която дава огромен панорамен обзор. Върху скалната площадка са изсечени множество кръгли дупки. Тези кръгли дупки представляват звезди, а групите от тях символизират съзвездията. През 2012 година правихме частично заснемане на дупките и сравнихме резултата
с актуален звезден атлас. Получава се частично съвпадение с съзвездието Орион и околните му звезди. Необходимо е в бъдеще да се направи по-подробно заснемане. Също така почистихме мъха от част от скалната площадка и се оказа, че отдолу се намират още изсечени звезди, както и някои по-големи фигури, например една от тях с формата на петъгълник. Необходимо е в бъдеще скалната площадка да бъде напълно изчистена от мъха, за да видим какво се намира отдолу. За целта археологическо дружество Белгарчик има нужда от финансова подкрепа, за да можем да си позволим отделянето на 3 или 4 седмици работа на терен. На тази площадка се намира и малък ритуален кладенец със същата отробна форма по подобие на скалното светилище Чачин камък. В едната част на площадката се издига огромен камък с изкуствено изсечен върху него трон. Трона може да видите в горната дясна част на скалата. Цялата тази канара се нарича тронната колона и предполагаемо тя е служила за да седне горе върховния жрец на светилището и да наблюдава цялостния процес по работата с астрономическото пособие.